Има места, които не купувате само като имот. Купувате ги като спокойствие, като въздух, като възможност да се връщате отново и отново при морето. Представяме ви Sunny Gray Hills. Нови апартаменти до плаж Каваците, само на около 200 метра от един от най-обичаните плажове край Созопол. Каваците е място, което много семейства избират заради широкия плаж, пясъка, чистата вода и усещането за свобода. Място, където децата могат да играят спокойно, а родителите да се насладят на истинска почивка. Проектът предлага модерна архитектура, функционални разпределения, просторни тераси, естествена светлина и възможност за гледка към морето. Едно от големите предимства е, че апартаментите са без такса поддръжка. Това означава повече свобода, по-малко постоянни разходи и имот, който можете да използвате по вашия начин. Имате и възможност за закупуване на удобно паркомясто. Важен плюс, особено през летния сезон, когато близостта до плажа и лесното паркиране правят почивката много по-приятна. Sunny Gray Hills е подходящ избор както за лично ползване, така и за инвестиция в район с висока стойност и силен интерес. Апартамент до Каваците не е просто място за лятото. Това е ваше лично място до морето. Sunny Gray Hills. Апартаменти до плаж Каваците, без такса поддръжка. Свържете се с нас за свободни апартаменти, цени и оглед.